Възприятията ми се промениха. Усещането ми за живот се промени. Като козметик работя от 6 години. Физическото напрягане при мен е позата, в която работя. Работя леко приведена. Имала съм дни, в които толкова е силна болката, че чак започва да ми пречи на работата, но нали не можеш да оставиш клиента на половин процедура, трябва да я свършиш. Болката не винаги е по един и същи начин. Понякога е много остра и имам чувството, че имам шип. Просто боцка на едно место. А понякога, като си легна вечер, целият ми гръбначен стълб го усещам изморен. Сутрин, като ставам, усещам пък болки в кръста. След тежък работен ден, като се прибера и помолвам моя съпруг да ми направи някакъв непрофесионален масаж. Майка ми най-накрая каза: решила съм да ти купя космодиск. Дойдох в салона, сложих си космодиска под престилката сама. Успях да се справя, защото той елементарно се слага. Аз съм и медицинско лице, освен че съм козметик, съм и акушерка. Си давам сметка, че той действа благодарение на масажа. Студио Модерна е единственият представител на Космодиск за България. Оригиналният продукт е безопасен за здравето и облегчава болката. Осведомете се за начините за закупуване на оригинален космодиск от сайта или консултантите ни на посочения телефон. Първата сутрин, като се събудих с космодиска, имах чувството, че имам нещо чуждо на гърба си. Но когато станах и го махнах, не ме болеше така гърба, както преди да си легна. След третия ден, не само, че нямах болки, ами изправих леко раменете си назад и си казах, че минимум 1 месец ще си спя с него. Съпругът ми е много доволен, че на мен ми помогна и не всяка вечер, като се прибера, да стоя накриво на една страна, вечно да мрънкам, че ме боли гърба. Имаше моменти, в които леко се шегуваше. Сега си слагаш втория гръбначен стълб. И аз естествено се шегувах, добре, че не си слагам втората кожа. Майка е най-доволна, че вече дъщеря и няма болки. Съвсем спокойно мога да си гледам детето, да не съм изнервена във всеки един момент, защото човек, когато има една такава болка, непрекъснато нещо го дразни. При преумора веднага го слагам, като нямам болка, си лягам без него. Като имам болка, си лягам с космодиска. Попитайте за вашата клубна карта. Поръчайте вашия Космодиск Класик в 2 части. Имате право да върнете Космодиск в срок от 30 дни от датата на получаване. Попитайте нашите консултанти за продукта, условията на разсрочено плащане и стойността на доставката. Клуб 5 звезди ви предлага големи отстъпки, специални предложения и много изненади. Обадете се сега!